на правда и на правда плотно держит. Но надо ли его кому-то в поле сосать, что-то означает? Определенно. Такой тигр. Ну, что-то такой могут. Классы, качество, возможности. Понял, что на ваши оба. На карме один голод, не получим ни туда. Желание, амбиции, добре играх момчета. Жалко, че второе такое време след гола, което получихме, нещата се обърнаха тотално. Други въпрос, колега, заповядайте. Локомотив ли е много силен или Лудогорец слаб в този матч? Резултатът в този матч е 2-0 за Локомотив Пловдив, което иска да покаже, че Локомотив са спечелили 2 гола. Генерални изводи няма смисъл да прави, защото кой как е играл е без значение. В историята остава резултат. Днешният резултат е 2-0 за Локомотив. Да им честим победата на момчетата, да продължава по същия начин. Други въпрос, колеги. Като че ли Лудогорец играят целите матчове в напрежение на пол, давате? Има възможности и няколко пъти го казвам, но големи очаквания към Лудогорец. Преди години Лудогорец не участваше в Шампионска лига, не участваше в Лига Европа. Отбора дойде от Б група и малко започна да печели мачовете си. Очакванията не бяха много големи. В този момент очакванията са, че Лудогорец трябва да мине през всеки един терен и да мачка 2-3-4 гола. И в момента, в който това не става, в последно време някои всички отбори следят. Върдат не много срещу шампиона, всеки иска да плаши. Това не става в последно време. Нормално да има тежест краката на футболистите. Ако искат да направят нещо и то понякога не става както те искат. Много ясно, че допълнително напрежението идва. И наливото лоя в краката. Надявам се, че всички заедно би трябвало да минем този тежък момент, който наистина е неприятен. Се надявам, че ще го